Здравейте! Това видео е за двустранна, еластична, ажурна плетка с вертикални секции. Плете се на базата на еластична плетка 2 на 2. Схемата на плетката е от 8 бримки и 2 реда. На мострата броят на бримките е кратен на 8 плюс 2 крайни. Редуват се плътни и ажурни секции, респективно по 6 бримки и 2 бримки. Започваме от лицевата страна. В тази плетка и двете страни могат да бъдат лицеви, което си изберете. Условно ще приемем, че тази е лицева, а тази е опукова. Ажурната част се плете еднакво и от двете страни. Започваме от първи ред от лицевата страна. Тук плетем 2 лицеви в ажурната част. Наметка, свивка с наклон вляво, 2 лицеви, 2 опукови. И повтаряме. 2 лицеви, ажурна част, наметка, свивка с наклон вляво, 2 лицеви, 2 опукови. И повтаряме така до края на реда. Втори ред от опуковата страна. Тук плетем 2 лицеви, 2 опукови в ажурната част, наметка, свивка в ляво, наклон вляво, 2 опукови и повтаряме 2 лицеви, 2 опукови в ажурната част, наметка, свивката с наклон вляво я правим последния начин. Сваляме първата бримка като лицева, изплитаме втората, е лицево за предната стена и първата я намятаме върху нея. 2 опукови, 2 лицеви, 2 опукови, наметка, свивка. Представих ви една стилна и семпла секционна плетка с красив вертикален ажур, идеален избор за дрехи и аксесуари за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!